Здравейте, дами и господа! Преди малко ви публикувахме видео с нашия платен сигнал. Сега отново в рамките на следващите 15 на минути ние ще се опитаме отново да изтъргуваме опция на валутна двойка евро-долар, като съответно анализа, който ние правиме, е, че еврото ще се покачи спрямо долара като цяло в рамките на следващите 15 минути и съответно закупуваме опция за покачване на курса на еврото спрямо долара. До изтичане на опцията има около 10 минути, както забелязвате. От тук нататък вече просто следиме нашата опция как ще се развие и ако е нужно подкрепяме нашата опция по посока, по която сме отворили. Значи виждаме в момента движението като цяло е нисходящо. Това толкова не трябва да ни притеснява. Все пак анализа, който ние направихме, е, че движението ще тръгне нагоре. Отново си подкрепяме нашето движение. Отваряме втора опция. Сега, на какви нива подкрепяме нашите опции по посока покачване на еврото? Всеки може да се запознае в нашия уебсайт, където в платената зона на уебсайта там обясняваме как точно може да се направи анализ на моментното движение на цената, как се тълкува дадено движение, съответно кога е хубаво да се подкрепим позицията, кога не е чак толкова добре да се подкрепяме позицията. От нас сега това, което се иска, е просто ние да се следиме опциите как вървят. В момента едната ни опция като цяло е на загуба, другата в момента върви на печалба. И отваряме опции, значи изчакваме опцията да изтече. Има 9 минути до изтичане и отваряме опции само по посока съответно на нашето движение. Вече ако прецениме, че даденото движение в случая е достигнал някакъв пик, тогава е възможно да отвориме и противоположна опция. Но към този момент не се очертават. Опциите са ни на стойност 10 долара. Не ви съветваме да използвате мартингел като цяло. Може вече, ако прецените примерно съвсем малко да си качите опцията, примерно да не е 10 долара, да е 15 долара, ако решите ако решите да подкрепите вашата опция. В случая ние просто подкрепяме нашите опции поради идеята, че, както ви обясних, ние сме направили анализ, че в рамките на оставащото време, за съжаление тук обаче не обърнахме внимание на времето, трябваше да е за 7 минути, ние го сключихме за 22. Не е толкова фатално, нашия анализ като цяло показва, че движението ще се покачи леко нагоре. Че в оставащото време, както ви обясних, движението на еврото ще бъде нагоре спрямо долара. Сега ще ви оставим, по-скоро ще ви забързаме малко видеото, за да не ви караме да чакате, евентуално да видите как се развили нашите опции.
Здравейте, дами и господа, отново връщаме се около една минута преди да изтекат нашите опции. Платения сигнал, който ви публикувахме. Както виждате, към момента движението доста добре върви нагоре. Както и ние предположихме от анализа, който направихме като цяло. Значи има 30 секунди до изтичане на двете ни опции. Сега, както ви обясних малко по-рано, тук просто не обърнахме внимание на времето. Тази опция също трябваше да изтече след около 30 секунди. Както от нея се вижда, тя също би излезнала на печалба, но поради това, че не погледнахме времето на изтичане, тя е с 15 минути по-късно. Все пак като цяло нашия анализ показва, че тези 15 минути няма да са толкова фатални и движението ще се задържи на нива като цяло, които нас ни устройват, за да може да излезем на печалба от опцията ни. Значи двете опции затвориха. Както виждате, и двете излезнаха на печалба при инвестиция от 10 долара за опция. Ние от всяка една спечелихме по 9 долара и 40 цента. След малко, след като брокер обработи опциите, би трябвало да излезнат ето тук. Да. Ето. Или в момента от двата сигнала, които ние публикувахме, имаме сключени 6 опции, като към момента имаме 4 печеливши и една губеща опция и една активна опция. Една активна опция, която в момента тя е на нива, на които тя би ни донесла печалба. Значи цената, на която ни е отворена опцията е 1.08.762 при цена от 1.08.872, или иначе казано 10-11 пипса. В момента ние сме в зоната, която ни гарантира печалбата. Сега отново ще ви забързаме видеото до изтичане на опция, за да видите и резултата от тази опция.
Здравейте, дами и господа, отново се връщаме към нашата опция. Както виждате, остава около 50 секунди до изтичане на опцията. Тя се задържа на нивата, които са благоприятни за нас, което ще рече, че тази опция ще не донесе печалба. Отново само да се върнем за кратко към нея. Опцията трябваше да е за по-кратко време, но поради наше недоглеждане, грешка, която принципно не би трябвало да се прави, опцията бе изключена за 15 минути по-дълго време. Това вече го оставяме на страни. 20 секунди има до изтичане на опцията. Ето сами сега ще се убедите, че опцията ще излезе на печалба. 5 секунди, след което брокера ще обработи опцията. И ето нашата опция беше затворена от брокера, с което ние реализирахме доходност от $29.10 или печалба от $14.10 само от тази опция. Сега в момента, в който брокера обработи, тази опция ще се появи ето тук, тя дори се появи, както я виждате, с което ние приключваме този клип. Това беше от два наши платени сигнала, които ние ви предлагаме, които ние ви предложихме като цяло. Предполагам, сами се убедихте в ефикасността днес на нашите сигнали. Значи ние сключихме от двата сигнала сключихме 6 опции. Като от тези 6 опции имаме 5 печеливши опции и една губеща опция, или общия резултат от опциите ни е печалба в размер на $41.70. При инвестирани $65 ние спечелихме $101.70 или печалба от $41.70. Надявам се да сме били полезни с нашите платени сигнали. Всеки, който прояви интерес или дори просто любопитство, може дори само да погледне на нашия сайт как се развиват платените сигнали, които ние публикуваме. А всеки, който иска да се възползва от тях, съответно може да се запознае с условията, при които може срещу заплащане да получава наши платени сигнали за търгуване на Форекс и на опции. Благодаря за отделеното време, приятен и спокоен ден!